Този епизод на Прастари времена се реализира с подкрепата на Столична община по инициативата „Солидарност в културата“. Здравейте, аз съм Ирена Григорова. В днешния епизод ще надникнем в огледалото на времето, за да видим дали днешните мъже поне малко приличат на онези от преди 6-7 хиляди години. Имали ли са модни пострижки, бради и тренирани тела? Ще ви разкажа и за таинствени археологически открития на богове с празни или бели очи и неочаквани форми. Някои от тях си приличат на човешки човеци, други обаче притеснително изглеждат като извънземни. Първи са портретите, които сме сигурни, че са човешки. Давайте един лайк и да започваме. Те съм ви приготвила такива неща. Първата находка идва от най-старата крепост по българските земи. Датирана е 5-то хилядолетие преди новата ера и се намира до кюстендилското село Слатино. Там са намерени много интересни находки, като глинена пещ с нарисуван календар на гърба, но и портрет на мъж с съразмерни форми. Ушите, носа и брадичката са прецизно оформени, а очите, веждите и устата инкрустирани с бяло. Мъжът изглежда с отпуснато лице, като да е в пълен покой. Интересното е, че намираните предмети от тази епоха са все на мъже. Учените предполагат, че това са вождове и жреци. Представям ви мъжът от Хасково. Както често в такива изображения, моделът е с притворени очи. Интересното тук обаче е друго. Ясно се вижда добре оформената брада и съвсем късо подстриганата коса. Ако не знаехме, че с моделът ни разделят 6-7 хиляди години, съвсем спокойно можехме да приемем, че това е съвременен, модерно подстриган мъж. Добре оформената брада явно не е била модерна само сред мъжете около Хасково. В Караново 6 също има портрет на мъж с добре оформена къса брада. Той има чипност, пробити уши, а врязаните линии на врата показват вероятно някакъв нанис или гертан. Интересно е още нещо. От раменете надолу в релеф са подчертани и гръдните мускули. Очевидно това е бил красавец, който е полагал доста грижи за себе си. Освен вече познатата ни къса брада и коса, има още една прическа, която можете да видите по улиците и днес. Това е средно дългата коса, зализана назад с гел. Притежателят е във витрините на Националния археологически музей в София, но идва от същото място, както и красивият мускулес мъж от Караново 6. Освен прическата, интересното тук е и това, което мъжът има на врата. А то съвсем прилича на кърпа, такива каквито се връзват днес. Очевидно няма нищо ново под слънцето и нашите прадядовци са били доста суетни и модерни хора. Оставаме още малко в музея в Кабиле. Следващата скулптура е от същото време, но не е портрет, а ни показва и качества и състояния, които макар и рядко можем да срещнем и днес. Наречена е Мислителят, като препратката с известната скулптура на Роден не е случайна. Това е първото толкова древно изображение, което ни показва самовглъбяване. Древният мислител е намерен при разкопки в Караново и отново е датиран 5-то хилядолетие преди новата ера. Всички тези древни изображения ни показват, че между хората днес и тези от преди 6-7 хиляди години не е имало съществена разлика във вид и душевно състояние. Има обаче и много изображения, които не изглеждат толкова разбираеми. Те показват същества, които имат отчетливи извънчовешки черти. Започваме с любимата ми Дамяница.
Обект, за който съм ви разказвала вече няколко пъти. И въпреки това находките са толкова много, че все още има непоказани. Тук има няколко портрета на същества, които имат в себе си нещо странно и може би животинско. Или казано по-научно, антропоморфни изображения. Впечатление правят изпъкналите кръгли очи и издадената напред челюст. Носът също е доста странен, защото погледнато долу изглежда като зурла на прасе. Следващият дамяненец е още по-интересен. Той отново е с кръгли изпъкнали очи и издаден като клюн нос, но няма уста. Освен това, на главата има някаква форма, която би могла да се разчете като вид каска с топче на върха. Трябва да отбележа, че носенето на каски и шлемове в този период е доста необичайно. В епохата вече са познати маските, но каски и шлемове все още липсват. Третото същество пък е съвсем неразгадаемо. Той има малък чип нос и малка уста, а главата му е издължена и завършва с нещо като шапка. Ако беше само шапката, нямаше да се захващаме, но рамената на фигурата също са озадачаващи. Те са маркирани с риски и приличат доста на хриле. Тръгваме си от Дамяница, за да отидем на още едно много интересно място. Това е музей неолитни жилища в Стара Загора. Там е пълно със същества с причудлива външност. При следващото изображение нещата направо си отиват към извънземно присъствие, защото портретът ни показва същество с огромни уши, които минават през веждите и стигат до носа. На всяко ухо има по 7 дупчици. На върха на главата пък има или огромен кок, или шапка. Очите са затворени, но издължени и повдигнати. Устните са като права линия, като под тях има 5 дупчици. Не съм сигурна как точно може да бъде обяснен този портрет, освен че ни показва извънземна посетителка, играеща ролята на богиня. Подобни портрети тук има още няколко. Всички са със същите празно взиращи се очи и дупчици. Този е голям 13 см и вероятно е бил част от по-голяма скулптура, защото се вижда врат и изчупено отдолу. Датиране отново 5-то хилядолетие и идва от селищната могила при язовир Чаталка. Ако тръгнем по тази линия, в музея можем да намерим още много интересни артефакти, които хем ни показват човешки портрети, хем не съвсем. Някои имат като че ли човешки глави, но с зурла вместо нос, или пък нос клюн, очи като точки или като цепки. Изобщо има нещо много странно в божествата от музея неолитни жилища. Сега става още по-интересно. Виждате как нещата градират. И от вождове или царе, които имат плочки по коремите и гердани на вратовете, се отправяме към онези, които са с огромни бели очи, без зеници и ириси. Те не са един и два. И от някой от тях направо тръпки могат да те побият. Тези леко зловещи портрети на същества с бели очи могат да бъдат видяни в музеите в Кюстендил, Плевен, Хасково, Асеновград и, разбира се, в Националния археологически музей в София. Намирани са на територията на цяла България, така че се изключва това да е специфика на определен район. Явно става въпрос за широко разпространен култ към празнооките божества. Няма да се спирам конкретно на всяка от изброените находки, а само ще ги маркирам. Отиваме обаче на мястото, където тези бели празни очи са запазена марка, а именно в най-древния светилищен комплекс на Балканите – Донослав. Там нещата наистина са много сериозни. Божественото изображение в централния храм е на огромни бели очи, които се впиват във всеки молител. Това божество явно е било дълбоко почитано тук, защото много от находките носят същите белези. Някои са с бели, други с празни очи, някои са женски, други може би мъжки, но сигурно е едно. Тук божествените портрети винаги са сериозни и вдъхващи страх и респект. Това беше от мен за днес. Ако ви е станало интересно, споделете видеото на стената си, за да стигне до повече хора, или натиснете бутона за абонамент с камбанка, за да може да разбирате за всяко ново видео. Аз съм Ирена Григорова.
Ще се видим скоро!